а в дните на Асуир, онзи Асуир, който царуваше от Индия чак до Етиопия над 127 области, в онези дни, когато цар Асуир беше седнал на престола на царството си в столицата Суса, в третата година от царуването си, той направи огощение на всичките си първенци и на служителите си, като пред него бяха най-силните персийски и мидийски мъже, големците и първенците на областите. Когато за дълго време, 180 дни, показваше богатството на славното си царство и блясъка на превъзходното си величие. И когато се изминаха тези дни, царят направи 7-дневно огощение на целия народ, който се намираше в столицата Суса, от голям до малък, в двора на градината на царския палат, който беше украсил с завеси от бял, зелен и син плат, построени на висонини и морави върви, укачени с сребърни колелца на мраморни стълбове и с златни и сребърни канапета върху настилка от порфир и от бял мрамор, от алабастър и от черен мрамор. И им наливаха в златни чаши, като чашите бяха различни едни от други, и имаше изобилно царско вино, както наподобаваше на царя. А пиенето ставаше според една издадена заповед, че никой не бива да принуждава, защото царят беше заповядал така на всичките си домоуправители да постъпват според волята на всеки. Царица Астин също направи на жените угощение в царската къща на цара Суир. А на седмия ден, когато сърцето на царя се беше развеселило от виното, той заповяда на Миломан, на Визат, на Арвона, на Викт, на Авакт, на Зетар и на Харкас, седемте евнуха, които слугуваха пред цара Суир, да доведат царица Астин пред царя, носеща царската корона, за да покаже хубостта и на народа и първенците, защото тя беше красива на глед. Но царица Астин отказа да дойде по царската заповед чрез евнусите. Затова царят се разяри твърде много и гневът му пламна в него. Тогава царят каза на мъдреците, които познаваха времената, защото царят имаше обичай така да се отнася с всички, които знаеха закон и съд. А втори след него бяха Карсена, Сетар, Адмата, Тарсис, Мерес, Мерсена и Мемокан, седемте персийски и мидийски първенци, които имаха достъп при царя и заемаха първо място в царството. Какво можем според закона да направим на царица Астин, за това, че не изпълни заповедта на цара Суир чрез евнусите? И Мемокан отговори пред царя и първенците. Царица Астин не е обидела само царя, но и всички първенци и всички племена, които са по всички области на цара Суир, защото тази постъпка на царицата ще се разчуе между всички жени, така че когато се разнесе слух, че цара Суир заповядал да се доведе царица Астин пред него, а тя не дошла, това ще направи мъжете им презрени пред очите им. И днес персийските и мидийските съпруги, които ще са чули за постъпката на царицата, ще говорят по същия начин на всички царски първенци, и от това ще произлезе голямо презрение и гняв. Ако е угодно на царя, нека бъде издадена от него царска заповед, която да се впише между персийските и мидийските закони, за да не се отменя, според която Астин да не идва вече пред цара Суир. И царят нека даде царското и достоинство на друга, по-добра от нея. И когато указът, който царът ще издаде, бъде обнародван по цялото му царство, защото е голямо, всички жени ще отдават чест на мъжете си, на голям и на малък. Тези думи се харесаха на царя и първенците. И царят направи според както каза Мемокан. Той прати писмо по всички царски области, във всяка област според азбуката й и на всеки народ според езика му, за да може всеки мъж да бъде господар в дома си и в него да говори на езика на народа си. След тези събития, като се укроти яростта на цара Суир, той си спомни за Астин и за онова, което беше направила и какво беше решено против нея. Тогава слугите, които слугуваха на царя, казаха: «Нека бъдат потърсени за царя красиви млади девици и нека царят назначи чиновници по всички области на царството си, които да съберат в столицата Суса, в женската къща, всички красиви млади девици под надзора на царския евнух Игай, пазач на жените, и нека им бъдат дадени нещата, които са им необходими за приглаждане. А девицата, която се хареса на царя, нека стане царица вместо Астин».
И това беше угодно на царя, и той направи така. В столицата Суса имаше един юдей на име Мардухей, син на Яир, син на Семей, син на Киса, вениаминец, който беше откаран от Йерусалим с пленниците, които бяха отведени с юдейския цар Ехония, които вавилонския цар Навуходоносор беше откарал. Той отглеждаше Адаса, която е Естир, дъщерята на Чичо си, защото тя нямаше нито баща, нито майка. Момичето беше прилично и красиво, и когато баща му и майка му умряха, Мардухей го взе за своя дъщеря. И така, когато се разчу заповедта и указът на царя, и когато бяха събрани много момичета в столицата Суса под надзора на Игай, доведоха и Естир в царската къща под надзора на Игай, пазача на жените. И момичето му се хареса и придоби неговото благоволение, и той побърза да й даде от царската къща нещата необходими за приглаждането й, както и нейния дял, също и седемте момичета, които подобаваше да й бъдат дадени, и премести нея и момичетата й в най-доброто помещение на женската къща. Естир не беше говорила за народа си, нито за рода си, защото Мардухей й беше заръчал да не казва. Мардухей ходеше всеки ден пред двора на женската къща, за да научава как е Естир и какво ще стане с нея. А когато дойдеше ред на всяка девица да влезе при цара Суир, след като беше стояла 12 месеца в женската къща, според нареденото за жените, защото така се използваше времето на приглаждането им, 6 месеца се мажеха с смирнено масло и 6 месеца с аромати и други неща за приглаждане на жените. Тогава, така приготвена, девицата влизаше при царя, всичко каквото поискаше и беше давано да го занесе със себе си от женската къща в къщата на царя. Вечер влизаше, а сутрин се връщаше във втората женска къща под надзора на Саазгас, царския евнух, който пазеше наложниците. Тя не влизаше вече при царя, освен ако царят я поискаше и бъдеше повикана по име. А когато дойде редът да влезе при царя Естир, дъщеря на Авихаил, чичо на Мардухей, която той беше взел за своя дъщеря, тя не поиска друго, освен каквото определи царският евнух Игай, пазача на жените. И Естир придобиваше благоволението на всички, които я гледаха. И така, Естир беше заведена при цара Суир в царския му дом в 10-я месец, който е месец Тевет, в 7-та година от царуването му. И царят възлюби Естир повече от всичките жени. Тя придоби неговото благоволение и милост повече от всички девици, и той сложи царската корона на главата й и я направи царица вместо Астин. Тогава царят направи голямо угощение на всичките си първенци и на служителите си, угощение в чест на Естир, и определи деня за празник на областите и даде подаръци, както подобаваше на царя. Когато девиците се събраха втори път, тогава Мардухей седеше в царската порта. Естир не беше говорила за рода си, нито за народа си, както и беше заръчал Мардухей, защото Естир изпълняваше заповедта на Мардухей, както когато беше в неговия дом. В тези дни, когато Мардухей седеше в царската порта, двама от царските евнуси, Вихтан и Терес, от онези, които пазиха входа, се разгневиха и поискаха да сложат ръка върху цара Суир. А това стана известно на Мардухей и той го съобщи на царица Естир. А Естир съобщи на царя от името на Мардухей. И като изследваха работата и намериха, че беше така, и двамата бяха обесени на дърво, и събитието бе записано в книгата на летописите пред царя. След това цар Суир повиши Аман, сина на Агагеца Амитад, въздигна го и постави стола му над столовете на всички първенци, които бяха около него. И всички царски служители, които бяха в царската порта, се навеждаха и се кланяха на Аман, защото царят беше заповядал така за него. Но Мардухей не се навеждаше, нито му се кланяше. Затова царските служители, които бяха в царската порта, казаха на Мардухей: «Ти защо престъпваш царската заповед?» И като му говориха всеки ден, а той не ги слушаше, съобщиха на Аман, за да видят дали думите на Мардухей ще устоят, тъй като им беше казал, че е юдеин и не се покорява на заповедта. Когато Аман видя, че Мардухей не се навеждаше, нито му се кланяше, Аман се изпълни с ярост. Но мислеше, че да сложи ръка само на Мардухей ще бъде нещо нищожно. Затова, понеже му бяха казали от кой народ беше Мардухей
Аман искаше да изтреби Мардухеевия народ, т.е. всички юдеи, които бяха в цялото царство на Асуир. В първия месец, който е месец Нисан, в 12-та година на цар Асуир, хвърлиха пур, т.е. жреби, пред Аман, последователно за всеки ден от всеки месец, чак до 12-тия месец, който е месец Адар. Тогава Аман каза на цар Асуир: «Има един народ пръснат и разсеян между племената по всички области на твоето царство, и законите им се различават от законите на всички народи, и те не спазват царските закони. Затова не е от полза за царя да ги търпи. Ако е удобно на царя, нека бъде предписано да се изтребят. И аз ще броя 10 000 таланта сребро в ръцете на чиновниците, за да го внесат в царските съкровищници». Царят извади пръстена си от ръката си и го даде на Аман, сина на Агагеца Амидат, неприятеля на юдеите. И царят каза на Аман: «Дава ти се среброто, също и този народ, да направиш с него както обичаш». И така, на 13-тия ден от първия месец, царските секретари бяха повикани и бе писано точно според това, което заповяда Аман на царските сатрапи, на управителите на всяка област и на първенците на всеки народ, във всяка област според азбуката им и на всеки народ според езика му. От името на цар Асуир бе писано и бе подпечатано с царския пръстен. И изпратиха писмата с бързоходци по всички царски области, за да погубят, да избият и да изтребят всички юдеи, млади и стари, деца и жени, в един ден, 13-тия от 12-тия месец, който е месец Адар, и да разграбят имота им. Препис от писаното, чрез който щеше да бъде разнесена тази заповед по всяка област, бе обнародван между всички племена, за да бъдат готови за онзи ден. Бързоходците излязоха и бързаха според царската заповед. Указът бе издаден в столицата Суса, а царят и Аман седнаха да пируват, но градът Суса се смути. А Мардухей, като научи за всичко, което беше станало, раздра дрехите си, облече се във вретище с пепел и излезе сред града и викаше силно и горчиво. Той дойде пред царската порта, защото никой облечен във вретище не можеше да влезе вътре в царската порта. И във всяка област, където стигна тази заповед и указът на царя, между юдеите настана голямо тъгуване, пост, плач и ридание, и мнозина лежаха с вретище, послано под себе си и пепел. И момичетата и евнусите на Естир влязоха и известиха за това, и царицата се смути много. Тя прати дрехи, за да облекат Мардухей и да съблекат вретището от него, но той не прие. Тогава Естир повика Атах, един от евнусите на царя, когато той беше определил да изслугува, и му заповяда да отиде при Мардухей, да научи какво е това и защо е то. И така Атах излезе при Мардухей на градския площад, който беше пред царската порта. Мардухей му съобщи всичко, което беше станало, и точното количество на среброто, което Аман беше обещал да внесе в царските съкровищници, за да изтреби юдеите. Даде му се и препис от писаното в указа, който беше издаден в Суса за погубването им, за да го покаже на Естир и да й го обясни и да й заръча да влезе при царя, за да направи прошение и да се застъпи за народа си. И така Атах дойде и съобщи на Естир Мардухеевите думи. Естир говори на Атах и му даде заповед да съобщи на Мардухей така: «Всички царски служители и народът от царските области знаят, че всеки човек, мъж или жена, който би влязал невикан при царя във вътрешния двор, един закон има за него – да бъде умъртвен. Освен онзи, към когото царят би прострял златния скиптър, за да остане жив. Но има 30 дни, откакто аз не съм викана да вляза при царя». И известиха на Мардухей думите на Естир. Тогава Мардухей заръча да отговорят на Естир: «Не мисли в себе си, че от всички юдеи само ти ще се избавиш в царския дом. Защото ако съвсем премълчиш в това време, ще дойде от другаде помощ и избавление на юдеите, но ти и бащиният ти дом ще погинете. А кой знае, дали не си дошла ти на царството за такова време, каквото е това». Тогава Естир заповяда да отговорят на Мардухей: «Иди, събери всички юдеи, които се намират в Суса, и постете за мен. Не ящи и не пиете 3 дни, нощем и денем, и аз и момичетата ми ще постим подобно. Тогава ще вляза при царя, което не е според закона, и ако загина, нека загина.
И така Мардохей отиде и извърши всичко, което му беше заповядала Естир. А на третия ден Естир се облече в царските си дрехи и застана във вътрешния двор на царската къща, срещу царската къща, а царят седеше на царския си престол в царската къща, срещу входа на къщата. И като видя царят царица Естир, че стоеше в двора, тя придоби благоволението му. И царят простря към Естир златния скиптър, който държеше в ръката си, и Естир се приближи и допря до края на скиптъра. Тогава царят ти каза: «Какво искаш, царица Естир, и каква е молбата ти? Даже до половината от царството ще ти бъде дадено». А Естир отвърна: «Ако е угодно на царя, нека дойде царят Саман днес на угощението, което съм приготвила за него». И царят каза: «Карайте Аман да побърза, за да бъде направено, каквото е казала Естир». Така царят и Аман дойдоха на угощението, което Естир беше приготвила. Докато пиеха вино, царят каза на Естир: «Какво е желанието ти и ще бъде удовлетворено, а какво е прошението ти и ще бъде изпълнено, даже до половината от царството?» Тогава Естир отговори: «Желанието и прошението ми е това, ако съм придобила благоволението на царя и ако е угодно на царя да удовлетвори желанието ми и да изпълни прошението ми, нека дойде царят Саман на угощението, което ще приготвя за тях, и утре ще направя според както царят е казал». В този ден Аман излезе радостен и с весело сърце, но когато видя Мардохей в царската порта, че не става, нито помръдва за него, Аман се изпълни с ярост против Мардохей. Обаче Аман се въздържа и отиде от дома си. Тогава прати да повикат приятелите му и жена му Зереса. И Аман им приказва за славата на богатството си и за многото си деца, и как царят го беше повишил, и как го беше издигнал над първенците и царските слуги. Аман каза още: «Даже и царица Естир не покани друг с царя на угощението, което направи, а само мен. Още и утре съм поканен при нея с царя. Обаче всичко това не ме задоволява, докато гледам юдея на Мардохей да седи при царската порта». Тогава жена му Зереса и всичките му приятели му казаха: «Нека бъде приготвена една бесилка, 50 лакът е висока, и утре кажи на царя да бъде обесен Мардохей на нея. Тогава иди радостен с царя на угощението». И като се хареса това на Аман, заповяда да бъде приготвена бесилката. През онази нощ сънят побегна от царя и той заповяда да донесат записната книга на летописите, и ги прочитаха пред царя. И намериха как Мардохей беше обадил за Вихтан и Терес, двама от царските евнуси, от онези, които пазиха входа, че бяха поискали да сложат ръка на цара Суир. Царят каза: «Каква почест и отличие е дадено на Мардохей за това?» А слугите на царя, които му прислужваха, отговориха: «Не е направено нищо за него». Тогава царят каза: «Кой е на двора?» А Аман беше дошъл във външния двор на царската къща, за да каже на царя да обеси Мардохей на бесилката, която беше приготвил за него. Слугите на царя му отвърнаха: «Ето Аман стои на двора». И царят каза: «Да влезе». След като Аман влезе, царят му каза: «Какво да бъде направено на човека, на когото царят благоволява да окаже почест?» А Аман помисли в сърцето си: «На кого друг би благоволил царят да окаже почест, освен на мен?» Затова Аман отвърна на царя: «За човека, на когото царят благоволява да окаже почест, нека донесат царската одежда, с която царят се облича, и царската корона, която се слага на главата му, и нека доведат коня, на който царят язди, и тази одежда и коня да се дадат в ръката на един от повидните царски първенци, за да облекат човека, когато царят благоволява да почете. И когато го развеждат възседнал на коня през градския площад, нека прогласяват пред него. Така ще бъде направено на човека, когато царят благоволява да почете». Тогава царят каза на Аман: «Скоро вземи одежда и коня, както си казал, и направи така на юдея на Мардохей, който седи при царската порта, да не пропуснеш нищо от всичко, което си казал». И така Аман взе одеждата и коня и облече Мардохей, и го преведе яхнал през градския площад, и прогласяваше пред него: «Така ще бъде направено на човека, когато царят благоволява да почете». И Мардохей се върна в царската порта, а Аман отиде бързо от дома си, наскърбен и с покрита глава,
И Яман разказа на жена си Зереса и на всичките си приятели всичко, което му се беше случило. Тогава мъдреците му и жена му Зереса му казаха: «Ако Мардухей, пред когото си почнал да изпадаш, е от юдейския род, ти няма да му надвиеш, а без друго ще паднеш пред него». Докато още разговаряха с него, царските евнуси стигнаха и побързаха да заведат Аман на угощението, което Естер беше приготвила. И така царят и Аман дойдоха да пируват с царица Естер, а на втория ден, като пиеха вино, царят пак каза на Естер: «Какво е желанието ти, царица Естер, и ще ти бъде удовлетворено, а какво е прошението ти, и ще бъде изпълнено, даже до половината от царството?» Тогава царица Естер отговори: «Ако съм придобила твоето благоволение, царю, и ако е угодно на царя, нека ми бъде подарен животът ми при молбата ми и народът ми при молбата ми, защото сме продадени, аз и народът ми, да бъдем погубени, избити и изтребени. Ако бяхме само продадени като роби и рубини, бих примълчала, при все че неприятелят не би могъл да възстанови щетата на царя». Тогава цар Асуир каза на царица Естер: «Кой е той и къде е онзи, който е дръзнал в сърцето си да направи така?» Естер отговори: «Противникът и неприятелят е този нечестив Аман». Тогава Аман се смути пред царя и царицата. И царят разгневен стана от угощението с вино и отиде в градината на палата. А Аман стана, за да измоли живота си от царица Естер, защото видя, че зло беше решено против него от царя. В това време царят се върна от градината на палата в мястото на пиршеството. А Аман беше паднал на постелката, на която беше Естер, и царят каза: «Още и царицата ли иска да изнасили пред мен у дома?» Щом излязоха тези думи от устата на царя, покриха Амановото лице. Тогава Арвон, един от служещите пред царя евнуси, каза: «Ето и бисилката, 50 лакът е висока, която Аман направи за Мардухей, който говори добро за царя, стои в къщата на Аман». Тогава царят нареди: «Обесете го на нея». И така обесиха Аман на бисилката, която беше приготвил за Мардухей. Тогава царската ярост утихна. В същия ден цар Асуир даде на царица Естер дома на неприятеля на юдеите Аман, и Мардухей дойде пред царя, защото Естер беше казала какъв и беше той. И царят извади пръстена си, който беше взел от Аман, и го даде на Мардухей, а Естер постави Мардухей на Тамановия дом. Тогава Естер говори пак пред царя, паднала на краката му, и му се моли със сълзи да отстрани злото, скроено от агагеца Аман, и замисленото, което беше наредил с хитрост против юдеите. А царят простря златния скиптер към Естер. И така Естер се изправи, застана пред царя и каза: «Ако е угодно на царя, и ако съм придобила неговото благоволение, и това се види право на царя, и ако съм му угодна, нека нареди да се отмени писаното в писмата, придобити с хитрост от агагеца Аман, син на Амидат, който писа, за да бъдат погубени юдеите по всички области на царя. Защото как бих могла да търпя да видя злото, което би сполетяло народа ми, или как бих могла да търпя да видя изтреблението на рода си?» Тогава цар Асуир каза на царица Естер и на юдея на Мардухей: «Ето, дадох на Естер дома на Аман, и него обесиха на бисилката, защото вдигна ръката си против юдеите. И така, пишете и вие на юдеите каквото обичате от името на царя и го подпечатайте с царския пръстен, защото писмо, писано от името на царя и подпечатано с царския пръстен, не се отменя». Тогава, в третия месец, който е месец Сиван, на 23-я му ден, царските секретари бяха повикани и бе писано точно според това, което заповяда Мардухей на юдеите и на сатрапите и на управителите и на първенците на областите, които бяха от Индия до Етиопия, 127 области, във всяка област според азбуката й, и на всеки народ според езика му, и на юдеите според азбуката им и според езика им. И Мардухей писа от името на цара Суир и го подпечата с царския пръстен, и изпрати писмата с бързоходци, конници, които яздиха на бързи коне, използвани в царската служба от отбрани кобили, чрез които писма царят разреши на юдеите във всеки град, където се намираха, да се съберат, да станат за живота си, да погубят, да избият и да изтребят цялата сила на онзи народ,
и на онази област, които биха ги нападнали заедно с децата и жените им и да разграбят имота им, и то в един ден по всички области на цара Суир, т.е. в 13-тия ден от 12-тият месец, който е месец Адар. Препис от писаното, чрез който щеше да бъде разнесена тази заповед по всяка област, бе обнародвана между всички племена, за да бъдат готови юдеите за онзи ден да въздадат на неприятелите си. И бързоходците, които яздеха на бързи коне, използвани в царската служба, излязоха бързо тласкани от царската заповед. Указът бе издаден в столицата Суса. А Мардухей излезе от присъствието на царя в царски дрехи, сини и бели, и с голяма златна корона, и с висонена и морава мантия. И град Суса се радваше и се веселеше. А юдеите имаха светлина и веселие, радост и слава. И във всяка област, и във всеки град, където стигна царската заповед и указ, юдеите имаха радост и веселие, пируване и добър ден. И мнозина от народа на земята станаха юдеи, защото ги обзе страх от юдеите. А в 12-тия месец, който е месец Адар, на 13-тия ден от същия, когато наближаваше времето да бъде изпълнена царската заповед и указ, в деня, когато неприятелите на юдеите се надяваха да им станат господари, но стана обратното, че юдеите станаха господари на онези, които ги мразиха, юдеите се събраха в градовете си по всички области на цара Суир, за да сложат ръка на онези, които биха искали злото им. И никой не можа да им противостои, защото страх от тях обзе всички племена. И всички първенци на областите и сатрапите, областните управители и царските надзиратели помагаха на юдеите, защото ги обзе страх от Мардухей, понеже Мардухей беше големец в царския двор и славата му се разнесе по всички области, защото човекът Мардухей ставаше все по-велик и по-велик. И юдеите поразиха всичките си неприятели с удар от меч, с убиване и с покупване, и направиха каквото искаха на онези, които ги мразиха. В столицата Суса юдеите избиха и погубиха 500 мъже, убиха и Фарсандат, Далфон, Аспата, Порат, Адали, Аридат, Фармаст, Арисай, Аридай и Ваезет, 10-те сина на неприятеля на юдеите Аман, Амадатовият син. На имот обаче ръка не сложиха. На същия ден, като доложиха пред царя броя на избитите в столицата Суса, царят каза на царица Естир: в столицата Суса юдеите са избили и погубили 500 мъже и 10-те Аманови сина. Какво ли са направили и в другите царски области? Сега какво е желанието ти и ще ти бъде удовлетворено, а какво е още прошението ти и ще бъде изпълнено? Естир отвърна: ако е угодно на царя, нека бъде разрешено на юдеите, които са в Суса, да направят и утре според указа за днес и да обесят на бесилка 10-те Аманови сина. И царят заповяда да стане така. И бе издаден указ в Суса и обесиха 10-те Аманови сина. И така, юдеите, които бяха в Суса, се събраха на 14-тия ден от месец Адар и избиха 300 мъже в Суса. На имот обаче ръка не сложиха. А другите юдеи, които бяха по царските области, се събраха и стоеха за живота си и се успокоиха от неприятелите си, като избиха от онези, които ги мразиха, 75 000 души. На имот обаче ръка не сложиха. Това стана на 13-тия ден от месец Адар, а на 14-тия ден от същия си почиваха и го направиха ден за пируване и увеселение. Но юдеите, които бяха в Суса, се събраха и на 13-тия и на 14-тия му ден, а на 15-тия от същия си почиваха и го направиха ден за пируване и увеселение. Ето защо юдеите селяни, които живеят в градове без стени, правят 14-тия ден от месец Адар ден за увеселение и за пируване, и добър ден, и ден за пращане подаръци едни на други. Тогава Мардухей, като описа тези събития, прати писма до всички юдеи, които бяха по всички области на цара Суир, до близките и до далечните, с които им заръча да пазят всяка година и 14-тия ден от месец Адар и 15-тия от същия, като дни, в които юдеите се успокоиха от неприятелите си, и месеца, в който скръпта им се превърна в радост и плачат им в добър ден, за да ги правят дни за пируване и увеселение и за пращане подаръци едни на други и милостиня на сиромасите. И юдеите предприеха да правят, както бяха почнали и както Мардухей им беше писал, по причина, че Агагецът Аман,
син на Амидат, неприятелят на всички юдеи, беше се изхитрил против юдеите да ги погуби и беше хвърлял пур, т.е. жреби, да ги погуби и да ги изтреби. Когато обаче Истир дойде пред царя, той с писма заповяда да се върне върху неговата глава замисленото зло, което беше наредил с хитрост против юдеите, и да бъдат обесени на бесилката той и синовете му. Затова нарекоха онези дни Пурим, от името Пур. Затова поради всички думи на това писмо и поради онова, което бяха опитали в това събитие и което им се беше случило, юдеите постановиха и възприеха за себе си и за потомството си и за всички, които биха се присъединили към тях, непрестанно да пазят тези два дни според предписаното от тях и във времето им всяка година. И тези дни да се помнят и да се пазят във всеки век и във всеки род, във всяка област и във всеки град. И тези дни Пурим да не се изоставят от юдеите, нито да изчезне споменът им между потомството им. Тогава царица Естир, дъщеря на Авихаил и юдейнат Мардухей, писаха втори път, като наблегнаха, за да утвърдят написаното за Пурим. При това Мардухей прати писма с думи на мир и искреност до всички юдеи в 127-те области на Асуировото царство, за да утвърди тези дни Пурим във времената им, според както юдейнат Мардухей и царица Естир им бяха заповядали и както бяха постановили за себе си и за потомството си в спомен за постите и плача си. И тази наредба за Пурим бе потвърдена с заповед на Естир и бе записана в книгата. Цар Асуир наложи данък на земята и на морските острови, а всичките му силни и могъщи дела и описанието на величието, на което царят въздигна Мардухей, не са ли записани в книгата на летописите на персийските и мидийските царе? Защото юдейнат Мардухей стана втори след цар Асуир, велик между юдеите и благоугоден на многото си братя, като търсеше доброто на народа си и говореше мир за целия си род.